сам? А? Поясов. Ай, Іве. Що це ще? Ти сам пояс. А, ако. Ну я, брат, як в возенньому. А все, Так, ти се връзва поясът, тя не за много. брат, спичи газ. Има спряна. Не, до семафора да иде газ. Pa ne bi rekao. Še za tom prozor. Znači, vozenje v tem, brad, partali. Kaj те возеня, бе? Що? Има ти паркинг. Nevermind. Сега доаѓа лошото. Легенди. Не можем да съставам пояс. А, видам и аз. Твърде ми не е. Сега скажи. И далее на запад. А, да, рипер. Ле. Партали. Що це ще? Що? Добре, я ще звідавам. Ця. Ако, Чекай. Nevermind. Чао. Добре.